откриха клуб, където млади хора могат да реализират бизнес идеите си. Проектът Иноватор е нов за Враца, а учениците, които ще вземат участие, са от Средно училище Христо Ботев и Природо-математическа гимназия академик Иван Ценов. Целта на проекта е ментори, предприемачи, хора от бизнеса да работят с ученици от 10 и 11 клас и да им помогнат да открият своята страст и да я превърнат в бизнес. Всеки един от четиримата ментори има богат опит в създаването на бизнес, а обучението, което ще проведат, е изцяло практическо. Идеята е да се научават на нещата, докато ги правят. Няма теория и всички стъпки, които ще минат, ще са изцяло практически ориентирани. От това да измислят идеята си, до това да я реализират наистина. Идеите на учениците могат да бъдат от всякакъв вид, а успешните предприемачи ще помогнат те да се осъществят. Всички имаме идеи, въпросът е да ги осъществим правилно, защото, както казаха водещите, така да се каже, всичко трябва да се направи по правилен начин, иначе не става. Реших да участвам, защото наистина исках да направя нещо стойностно в живота си, да постигна много неща. И да, по някакъв начин да направя нещо, което ще е полезно и за другите хора. Защото искам да се развивам към бизнеса и към предприемачеството. Сферата ми допада и развива нови идеи. Защото това е, замислете се, това са много млади хора и кои знае, аз съм на техната възраст. Или те ще ми дадат идеи, или аз на тех. Ще се научим един от друг. Някои от тях дори вече имат идеи. Искам да навлезе къмпингуването в като ново нещо, защото човек губи връзка с природата. И това е връзка с природата и естественото на човек. А събитието им предлага възможност да ги реализират. Бих казал, че това събитие е малко една идея по-различно от другите, тъй като това ви дава конкретна възможност. Там не ви се говори как само да направите бизнес, а ви се дава възможност хора, които ще ви помогнат да го осъществите и ще ви дадат някакви опора, с която вие ще може да продължите вашето развитие в бъдеще. Проектът Иноватор ще продължи до края на учебната година, а на финала участниците ще представят идеите си в национално състезание.